Здравейте на всички. Добър ден. Тук броят, веднъж сте били в това студио и два пъти има в друго студио. Така ли? Къде трябва да седна? Там, на студио. Пробвайте, стола, височина, всичко. Ако е висок, трябва много да се свали. Може трябва да се разкопчая, а? Да. Ще можеш Да, така да го държа, как? Така, но държи както на Нова година. Опирайте се долу, за да не са така. Аз трябва да малко по-напред. Напред, да, може и по-напред. Може би да махнем кламера. Да махнем Да, ще го махнем. Добър ден, здрасти. стола, ако е висок, да се свали много. Всичко сега ще вътре да окажем. Може да се... Стол удобен ли ви е така височина? Ако трябва да се свали стола малко. Моля? Удобен ли ви е стола? Много удобен, няма Добре. проблем. Проблеми по-ниско. няма. Проблеми няма, всичко е добре. Качи ми горе, че нещо. Фотографите са от БТА за вестниците. Те искат те да си свършат Ще ви работа помолим най-напред. за една проба да направим и те да снимат. Сега, и ти Мога да чета или така да малко Айде, трябва. гримирай. Добре. Не, нека първо да ви гримира близко. Още малко, чакайте се снима. Много не слагай. Много свети. Зелено, зеленато малко. Мене поставяме този. Снимаме реверси. Да. Няма да ви пречи. Аз примерно така ще чета. Така. Прочетете първата страница за проба, за да могат гласа да регулират. Нина проба. Уважаеми другарки и другари, скъпи съотечественици, както беше съобщено в печата, през последните дни във връзка с приетите от Народното събрание закони за задграничните паспорти и българското гражданство в определени райони на страната, сред някои групи от населението, подстрекавани от външни сили, възникна напрежение. За тия събития, така ли трябва? Да, така е. Добре ли е така? Добре. Може само някакси да имате опора на ръцете, за да не тръпите. Да. Ще следва текста, ако някъде е грешка. Да, ще повторим, да. Добре. Най-напред ще обяви говорителя, ще произнесе слово, след като завърши той, вие направо започвате. Да. Тази камера е за зрителите. А тази? Тази, която е срещу вас. Но не да гледам, добре. В нея е за да... Добре. Светлината добре ли ви е върху листата? Моля? Светлината върху листата добре ли ви? No, много добре. Ако стане, така е добре. Така иначе. Един момент, иди. Да. Драги телевизионни зрители и радиослушатели, председателят на Държавния съвет на Народна република България Тодор Живков ще направи изявление по българската телевизия и българското радио.